Как да разберем имаме ли повишено зъбно изтриване? Първият признак, който се наблюдава и който най-често пациентите могат сами да забележат, е малки, съвсем дребни отчупвания по предните зъби. Когато предните ви зъби започнат да се отчупват от не много силни удари и вие забележите това нещо, и особено когато двата централни резеца, двата най-големи резеца станат равни на дължина с останалите зъби, то най-вероятно става дума за повишено зъбно изтриване. Друг проблем, който се забелязва в началото, е увеличено изтръпване или дори болки по зъбите при консумация на студени или сладки храни и напитки. Тогава, ако при преглед на зъболекара той ви съобщи, че нямате кариеси, но въпреки това ви болят зъбите от сладко или солен или студено, най-вероятно става дума за повишено зъбно изтриване. И третия признак е за най-наблюдателните от вас, тези, които гледат зъбите си често и отблизо. Долните предни зъби обикновено получават една жълта резка по режещия ръб. Там, където и трябва да има режещ ръб, се получава плоскост, която е обикновено слабо до интензивно отцветена в жълто или кафяво. Това е един от най-сигурните признаци, че имате повишено зъбно изтриване. Но въпреки това, когато забележите тези признаци, трябва да предприемете действия и да посетите зъболекар, който се занимава с лечението на повишено зъбно изтриване, защото това може да ви донесе големи неприятности в бъдеще.